Здравейте, това е Майнкрафт и вижте го. Това е моят приятел в Майнкрафт и той играе на Майнкрафт. Има някои игри, които са с игри за плащане. И игрите са по 15 лева. Ако искате вие да я платите. И затова ви казвам, има игри, които не са за плащане с игра на Майнкрафт, но има една, която е с. И това е 15 лева, но тази Майнкрафт играта е безплатна. Чао за сега. Ето и птицата. Тя малко не се вижда, не знам дали се